Здравейте, аз съм PortoBG. Правя това кратко нещо, даже не знам как да го нарека точно, за да ви питам къде искате да ме гледате, докато стримвам. Вечера ще стримвам в 18 часа и 00 минути. В YouTube ли искате, в Facebook ли искате да снимам, да стримвам в Twitch. Това са трите ми питания, къде искате да стримате, пишете да ме гледате, напишете в коментарите и ще ги видя, и около 17 часа ще пусна едно такова видео да ви съобщя, че в 00 часа ще стримам в Twitch, в YouTube или в Facebook. Зависи какво сте избрали. На мен ще ми е лесно и във Facebook, забравих да кажа, ще ми е лесно и на трите места да стримвам, но още не съм решил даже какво. Пишете в коментарите какво искате да гледате. В Clash Royale битки, Clash Royale Friend Battle, Clash Royale говорения с други ютубъри като Pro Evolution, който го видяхте в клипа, който е преди този, преди този. It's Monster BG, TGBG, който ще видите, мисля, че на стрима. И TGBG, който не е ютубър, но иска да стане. Така мисля аз, изобщо не знам дали иска да стане. Правя го по-дълго, просто да не качвам кратко клипче, но и много дълго не е хубаво. Ами добре, това беше от мен и до скоро!